Кампанията е повишила информираността за 50 малко познати туристически обекта и е повишила с 62% интереса към конкретни дестинации. Броят на хората, пътували в страната в неактивните сезони, също бележи ръст. Проектът, който е популяризирал възможностите за туризъм, които страната ни има, е финансиран по оперативна програма «Регионално развитие». Проектът е на стойност 3 150 000 лева и неговата продължителност е 45 месеца. Общата цел е да се повиши ефикасността и ефективността на маркетинговите дейности, рекламата на национално ниво и насърчаване на вътрешния туризъм в България чрез подготовка и реализиране на комплексна интегрирана маркетингова и рекламна програма, подкрепяща диверсификацията на туристическите продукти, намаляване на сезонността и териториалната концентрация на туризма. Целевите групи по проекта са български граждани, туристически фирми, общини, браншови организации, неправителствени организации, а крайни бенефициенти са туристически информационни центрове, местно население, местни, регионални и национални институции, свързани с туризма, както и друг бизнес, свързан с обслужването на туризма. Организаторите на кампанията я определиха като успешна, защото за реализацията й са платени значително по-малко средства в сравнение с тези, които дават страни като Швеция, Украина, Русия, Полша и Германия, а ефектът е значително по-голям.